Днес ще правим игло, вдъхновени от ескимосите. Тези малки къщички могат да поддържат плюсови температури дори при най-големия студ. Целта е да направим перфектната температура за изстудяване на бяло вино. Необходими са ни сняг, една свещ и температурите да паднат под нулата. И ето, че температурите вече са минусови, около минус 2-3 градуса и даваме старт на нашия експеримент. Палиме тук. Така се върти. Така, оп. Запалваме същичката. Ако стане днеска. Не. Свещта е запалена. Ставаме първо нея. Слагаме вътре. Ето виждате, вътре става като така. И след това поставяме и виното. Така. Сега. Двете са вътре. Ще изчакаме около 1 час и ще видим каква ще е температурата на продукта. Айде до след малко. Настъпи момента на истината, да видим сега какво се е получило. Върши ли това нещо работа и може да се използва за охладител. Малко се позабавихме, беше 1 час, около час и половина, даже близо 2, но сега ще видим какво се е получило. Така, нищо не се е разтопило, което е добре. Същата да работи. Виното е вътре. Това взимаме го. Оп. И сега сме си подготвили даже и едно термометърче за бутилка, което ще го сложим на стъклото. Значи спирам малко, за да мога да нагласа и след малко пускам пак. Ето, не знам дали се вижда добре. Температурата е 6 градуса. Малко по-студено е от колкото трябва да бъде. Но определено оставено за секунди в наставена температура ще стане идеално. Това мисля, че е много интересен начин, който безплатна идея с всякакви заведения, които са в ски зони и зони с повече сняг, който могат да направят много интересен начин на сервиране за бели вина на своите клиенти. Айде, чао!